Древноизточно изкуство – изкуството на Древен Египет. Древноегипетското изкуство е форма на изкуство, което датира от 5000 години преди новата ера. Появява се и се оформя в Древен Египет, цивилизацията, която се намира в близост до река Нил. Изкуството на Древният изток, което включва Древен Египет и Месопотамия, е дело на най-ранните цивилизации в историята на човечеството, когато била създадена първата писменост и били основани първите градове. Един от най-древните храмови комплекси се намират именно в Карнак и Луксор, свързани помежду си с знаменитата алея на сфинксовете. Реконструираният храм в Карнак дава най-добра представа за характера на египетските храмове през Новото царство. Изкуството на Древният изток обхваща приблизително период от 4000 преди Христа. То било тясно свързано с митологията и религията на тогавашните хора, като намирало място главно в гробниците и в храмовете. Египтяните вярвали в задгробният свят, като за тях е важно да бъдат запомнени. По тази причина отделят голямо внимание и грижа на оформянето на вечния дом на човека, на неговата гробница. Това става чрез стенописи, релефи, скулптура и други. По това време архитектурата, скулптурата и живописта се разглеждат като едно цяло. Те все още не са отделени като отделни изкуства. Това се случва много по-късно, чак през епохата на Ренесанса. За това как те си представили отвъдното, защо обожествявали слънцето и почитали много и различни богове, можем да научим не само от древните текстове, записани на папируси, но и от изображенията. Египетското изкуство е много символично. То третира главно миналото, което е призовано да запази историята жива. Оформя се канон, т.е. правила за изобразяване на човешката фигура, спазени в Древен Египет с хилядолетия. Египтяните изобразявали частите на човешката фигура от различни страни, т.е. от няколко различни гледни точки. Главата в профил, раменете и торса анфас, т.е. фронтално, краката отново в профил, като са разположени един до друг или един зад друг. По този начин те придавали на фигурата по-голяма изразителност. Това се нарича канон, строга система от правила. Древноегипетският канон определя размерите на основните части в човешката фигура – глава, торс, ръце, крака и тяхното точно разположение в нея. Историята на династическият период на Египет се разделя на преддинастичен и старо царство, средно царство, ново царство, късно време, период Амарна и Птолемейски период. Идеята за безсмъртието на душата се проточва като основна нишка в историята на египетското изкуство. Около нея се изгражда цяла художествена дейност. Египетският стил се характеризира с величественост, дълготрайност, симетрия и статичност. Формата и линията са стегнати и опростени. Архитектурата, скулптурата и живописта са в органично единство, което създава декоративна система. Всички плоскости, които предлага архитектурата, стени и колони са покрити с релефи, писмени знаци и живопис. Древните египтяни си представили боговете като фантастични същества, съчетаващи чертите на човек и на животно. Между многото и най-различни богове са богът на мъртвите Анубис с тяло на човек и глава на чакал. Богинята на небето Нут, изобразявана основно като жена, чието тяло е извито като дъга и обсипано със звезди. Богът на мъдростта Тот с глава на ибис и лунен диск на нея. От край време изобразителното изкуство било свързано с архитектурата. Пирамидите в Древен Египет са най-известните и най-внушителни по размери строежи, създадени от хората. Те са гробници на фараоните, в които се намират саркофазите с техните мумифицирани тела.
До тях се намира Сфинксът, първата голяма скулптура на открито. Огромната фигура с глава на човек и тяло на лъв си остава все така загадъчна и тайнствена, каквато е била и преди много години. Той и днес поразява въображението ни. Вече казахме, че най-величествените творби на египетската архитектура са пирамидите, създадени като форма още през Старото царство. Строени са първоначално от кирпич, а после изключително и само от камък. Те са два вида. Стъпаловидни, такава е пирамидата на фараона Джосир, и гладкостенни, каквито са пирамидите при Гиза, на фараоните Хеопс, Хефрен и Микерин. Това са група древноегипетски пирамидални гробници, разположени на платото Гиза в Египет, на западния бряг на река Нил. Основното предназначение на египетските пирамиди е да съхрани останките на починали фараони. Фараон е титла на владетеля в Древен Египет. Той носи украсената с кобра двойна корона пшент, символ на обединението на Горен Египет, бяла корона, и Долен Египет, червена корона. Скиптерът и камшикът са символи на всемогъщество. Фараонът осъществява връзката между хората и боговете. Той е земно въплъщение на бог Хор, а след смъртта си се отъждествява с бог Озирис. Привилегирован е да царува и след смъртта си, редом с боговете. Пирамидите в Гиза са основните паметници на некропола в Гиза, заобиколени от десетки други археологически обекти, гробища и отделни гробници и мастаби. Няколко храма и монументална статуя е известна като големият Сфинкс. Най-голямата от пирамидите е Хеопсовата, разположена в северната част на комплекса. Малко по-малко от нея е пирамидата на Хефрен, намираща се на около 500 метра на югозапад. Тя е единствената, която все още има частично запазена оригиналната си мраморна облицовка. Последната от трите големи пирамиди е пирамидата на Микерин, която е значително по-малка и се намира на около 500 метра югозападно от тази на Хефрен. Освен трите големи пирамиди, комплексът включва и няколко значително по-малки, често наричани пирамиди на цариците. Три пирамиди на изток от Хеопсовата, една на юг от Хефреновата и три на югозапад от Микериновата. Пирамидите са строени най-вече през Старото царство. По-късно през Средното царство, с опадъка на фараонската власт и намаляването на притока на роби, погребенията са извършвали в гробници, изсичани в скали. Освен пирамиди се строят и храмове, дворци и къщи на богатите робовладелци. В гробниците и храмовете са запазени прекрасни произведения на живописта и скулптурата, величествени статуи от камък, релефи, малки фигурки от дърво и от керамика и стенописи. Поради това, че голяма част от произведенията на живописта и скулптурата на древните народи се намирали в храмове и в гробници, те съдържат символи и значения, повечето от които са трудно разбираеми за нас. За да вникнем по-добре в смисъла им, трябва да сме запознати с митологията на древните египтяни, с техните религиозни възгледи и представи. Древните египтяни полагали много грижи за украсата на своите гробници, защото смятали, че покойникът се нуждае от всичко необходимо за вечното си пребиваване в отвъдното. Ето защо наред с митологичните образи можем да видим и разнообразни сцени от ежедневието, като лов, жътва, прибиране на добитъка, сражения или мирен труд. Особено впечатляват многобройните изображения на растения и животни, предадени с изключително умение. Често пъти около изображенията на покойниците може да видим малка птичка с криле. Това е Ка. Така египтяните представили душата на покойника, за която вярвали, че е безсмъртна. Били убедени, че за да се осигури вечният живот на човека в отвъдното, след смъртта душата трябва отново да се завърне в тялото. Това можело да стане чрез мумия, каменна или глинена скулптура. Картушът е овалът, в който било изписвано името на фараона. Древноегипетската дума за обозначението му е Шену. Според древните египтяни,
Познанието на името на човек крие опасността то да бъде използвано в заклинание против неговият притежател. С особена сила това важи и за имената на фараона, който винаги имал много врагове, както вътрешни, така и външни. Затова било необходимо те да бъдат защитени по специален магичен начин, чрез изписването на името в кръг. Предполага се, че кръгът символизирал самото слънце Ра. С времето имената на фараоните обаче ставали все по-дълги, което наложило удължаването на кръга до овал.